И така, атомици, маняци, атомици. Я да видим старата школа. От Саломони на атомици, може ли? Как става? Как става? Ей, па че върват те атомичета, бе! Бръсначи! Чакай да го видим и червения. Червения атомик е недостижим за нормални ски, но тук са хедаджиите. Ето ги, хед. Хед. За малко да намажем. Не. Аз? Да паднеш? Да. Кога? Е сега. Е тук на отклонението от една бабула. Бабунчик. Бабунчик. Бабули. Докато преследвам червени атомици, щех да забием нос. Да. Висока беше скоростта. Да. Добре. О, и камерата е пострадала. Камерата погледа долу. Настройка на камерата и продължаваме, драги зрители. Надолу наведи малко. Не, така е добре. Така ли? Ай, човек. Аз си свалям малко главата като карави така. Започваме. Ето го, Руменчо! С непоправим стил, който сам си е учил. Фьолдол е усъвършенствал и от никой не е взаимствал. Ли, как се не удържа. Добре ли са в червените? Надобре ли са нещо? Сам иде ли? Иде. Иде. И сега малко къси. Къси, колко да са къси. Завой, колко да са па завой. GoPro стоп видео.